Здравейте, хора! Днес ще показвам новият ми автомат на топчета. Ето го и автоматът. Много е голям. Истински на топчета е само че. Сега да почвам да обяснявам всичко. Така на моят автомат, после ще ви кажа марката, откъде съм купил. Когато натисна това копче на облегалката, тя се сгъва. Ето, погледнете. Тази част се сгъва така, когато натисна копчето. За да я сложите в положението, не е задължително да натискате копчето. Просто го натиснете, докато направя така и е готово. Сега, това копче, тук дето се слага на рамото това копче, когато го натиснете надолу може да се извади и да си го наместите. Може, че е така неудобно. Така, да започнем с едно от най-важното. Сега, когато гледате с малката стрелкичка, когато с малката стрелкичка е на С, той е заключен. Ето, не може да стреля. Когато е на А, е отключен. Когато спрете да стреляте, го направете така, защото ако е зареден и ако има топче, някой го натисне, някой малко дете, може да се нарани. Това просто за нищо не, това просто е така се за кръста, това и това. Това също е за кръста и това. Тук това е пълнител. В него се слагат топчета. По-късно ще обясня за него. Сега, тук се стреля. Тук те го хващате, те стрелят. Сега, това е дръжката да се хванете. Хващате се тук с дясната ръка и с лявата тук е така. Тук, ако искате да бутнете по-напред или на по-назад, е това копченце. То не е баш копче. Е това нещо. Го бутате надолу и може да се мърда напред и назад. Може, че аз съм си го наместил както ми е удобно. Така. Това. От тук излиза топчето. Това и това е за прецелване. Сега. Ето. Виждате? Как е? Бум! Стрелят някъде. Това ме кутията, после ще покажем не. Сега. Отчуваме от другата страна. Опа! Сега. Това е просто за красота. Това е за красота. Това е да се вади пълнителя. От тук се стреля, както обясних. Тук се държи. Тук е за той. Но обаче това е за зареждането. Така, когато го дръпнете назад, вие ще заредите вашата пушка. Разбрахте ли? Как се прави? Разбрахте ли, хора? Така. Да продължим с клипа. Това както обясня. И сега, за пълнителя. Когато натиснете това копче, пълнителя излиза. Ето. Тук са топчета. Тук са топчета ми. Ето тук се зарежда топчета. Се зарежда топчета. Ето тук. Топчета, ето си. Заредихте се топчета. Опа, чакай, че на мене ми излязаха няколко топчета. Опа. Така. Готово. Така. Слагате се тук пълнителя. И много важно да не бъркате как. Сега, когато погледнем вътре, ето с дупчета, ето
Чакайте, че неудобно с една така. И тази дупчица е тук. Ей тази, мисля, че я виждате. Трябва това нещо, където се слагат топчета, но дупка трябва да бъдат така. Така трябва да се слага. Ето е така. Ето. С топчетата напред. Топчетата да гледат натам. Не натам, а натам да гледат топчетата. Сега слагате го, докато ни чуете, че и штракне. Когато штракне, да продължим как се стреля. Както обяснихте, зареждате, взимате и се целите. Ето, така сега. Така пак. И ето. Ето. И пак. Така. И сложа. Чакай, че не ще стреля хубаво. Тук по-това. Готово. Мушката пак штракне. Така. Зареждате. Хващате и бум. Сега да продължим с обясняването. Чакайте част втора. Чао!